В новините днес ще видите. За безводието е проблема с водата на язовир Копринка, говори областният управител. Стара Загора домакин на Национален форум за българската икономика. Седмица на пожарната безопасност. Подробностите сега в новините. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. С решение от 6 септември Централната избирателна комисия назначи районна избирателна комисия в 27 избирателен район Старозагорски за избори за народни представители на 27 октомври. РИК започна работа на 7 септември в състав от 17 души. Представени са всички парламентарно представени партии и коалиции. Председател на РИК Стара Загора е Теодора Крумова, четирима са заместник-председателите Междуно Халит, Христина Виденова-Димитрова, Адриана Тенева, Златина Йовчева. ЦИК определи за секретар Станка Хърсева. Областният управител Методи Марков заяви, че е нямало колизия при регистрацията на Българската социалистическа партия, а от двете фракции на ДПС са посочили еднакви имена. Бяхме се подготвили евентуално, ако има някакви осложнения, как да реагираме, но всъщност дойдоха представителите на двете фракции. А ние имаме ли представители на двете фракции? Излязоха с единни кандидатури. Тоест те две ли са или една? Ами двама представители се явиха по линия на партията на Движение права и свободи, но и двамата представители представиха едни и същи кандидатури за РИК. Да. Така че нямаше колизия, нямаше спор кой да е, кой да не е. Защото тук областният координатор на ДПС е изключен от ДПС, според едната фракция. Да? Ниста, РИК и това, което ние направихме, е просто един регистратор. Нищо повече. Тоест, какъв беше важен ангажимент, по какъв начин удостоверяват, че са представители на тези документите, партии? Които носят, има си комисия, юристите ги преглеждат. След като документите са инвалидни, редовни, ние сме длъжни да ги приемем. Оттам нататък. А как става ясно, че са представители на различни фракции? Съдебни документи. Всъщност те са на ДПС. Ами да. В съда има една партия ДПС. Да, влизаме в една тема, която не искам да коментирам, но партията си има двама председатели, които я представляват заедно по-отделно и всеки си излъчва някакъв представител. Разбрах. И те идват с едни и същи документи. Да. Предстои да започнат консултациите за съставите на секционните избирателни комисии в 27-ми многомандатен избирателен район, информира областният управител. Между 30 и 40 милиона кубически метра вода са източени от язовир Копринка през зимата за енергопроизводство. Това заяви областният управител Методи Марков в предаването Сутрин с нас. Проблемът с водохранилището е сериозен, още повече, че и земеделските производители страдат от засушаване и безводие. Положителното от тази среща беше, че министър-председателят даде карт-бланш на всеки един областен управител при необходимост да се звъни директно на министрите по каквито и да е значими проблеми. А до сега не можеше ли? Няма представа какво е било до сега. Сега се разпореди в присъствие на самите министри. Аз мисля, че това влиза длъжностната ви характеристика. Да, така е. Но нали разбирате, че все пак, когато и самият министър-председател апелира и казва, нали, имате моето съгласие, ето ги и министрите, по всеки един важен въпрос директно звъните. Вие колко пъти сте звънили на министри? Вчера пак звънях на министър Петър Димитров по отношение ситуацията с язовир Копринка. Да. Тъй като там нещата са сериозни. Кажете ни там какво е последното развитие? Ами, има един план, който е спуснат по отношение Министерство на земеделието за заявки на земеделските производители за напояване. Общо взето почти всички са приключили, с изключение на оризарите в Пловдивска област. И тъй като те от тук получават вода за там. Тоест те трябва да напишат заявки, за да им бъде отпусната достъп. Да, точно така. Пуска се заявки от напоителни системи в София и МОСВ разрешава водните количества, които трябва да тръгнат на там. Много говорихме доколко е удачно и колко да остане като обем на язовир Копринка. Мъртвия обем е
5 милиона кубика, което е порядъка на около 4% от общото му състояние, от общата кубатура. Идеята е, да се намери правилния баланс, така че да не предизвикаме екокатастрофа, но и да не се ощетят тия земеделци, които една година отглеждат продукция. Тоест до сега те са ползвали водите на Копринка. На Копринка. Така, Копринка има... Аз един път го обяснявах и ще го кажа пак за тия, които не са видели. Язовир Копринка е годишен изравнител. Идеята му, той е създаден с енергопроизводство и поливане. Но с последните промени в закона за водите, член 50, там ясно са написани приоритетите, за които може да се ползва една вода. И на първо място е вода за битови нужди, след това е вода за напояване, там за какво още беше. И енергопроизводството е едва на последно място. И от тук на там трябва да се преработят и концепциите за такъв тип язовири и съоръжения. Проблемът със собствеността на язовира също създава допълнителни пречки заради комуникацията с няколко институции, собственици на съоръжението. Между 30 и 40 милиона кубически метри вода са източени от язовир Копринка през зимата за енергопроизводство. Това заяви областният управител Методи Марков. Язовирната стена е един вид съоръжение, което е към Българския енергиен холдинг и е дадено в управление на Енергопро. Самата чаша на язовира е публична държавна собственост, но тя не е актувана, тя не е дадена в управление на който иде. Водата е собственост на Министерството на околната среда и водите, а всичко това, което вирее вътре във водата, попада пък под юрисдикцията на Министерството на земеделието и храните, рибата. И от тук е много тънък момента за координация между тези... Не. Да. И някъде, ако се скъса координацията или някой не... Как да кажа... Не е добросъвестен, стигаме до положението, в което се намираме в момента. Тъй като миналата година, зимата, без да се отчете новите климатични промени, за това, че влизаме в един сух период, това го говорят всички специалисти, метеоролози, това не е само България в световен мащаб, без да се отчете това нещо, без да се направи, да има едно стратегическо мислене, зимата са източени 30-40 милиона кубика вода. От Копринка ли? Да, от Копринка. Той има официална информация по темата, може да се намери. И в момента буквално си играеме на ръба на... Какво значи източени? Това е... Ами изпуснати са за енергопроизводство. С дни на отворените врати отбелязват седмицата на пожарната безопасност по традиция в районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Стара Загора. Подредена от вчера е изложба в близост до сградата на общината, която разказва историята на пожарната и живота на пожарникарите. В петък 13 септември от 10 часа в парк 5 октомври пожарникарите ще посрещнат своите гости от детските градини. Те ще рисуват стебешири на тема пожарна безопасност. Подготвени са много изненади и награди за децата. Освен това, те ще могат да разгледат противопожарен автомобил и да се запознаят с работата на пожарникаря. Тази година демонстрации пред сградата на пожарната не са предвидени заради сложната обстановка и необходимостта от бърза реакция. Пожароопасният сезон все още не е приключил, затова хората трябва да бъдат внимателни да пазят природата, категорични са пожарникари. Това лято беше много по-тежко от миналогодишното. За сравнение през тази година огнеборците са гасили 128 пожара, а през миналата 80. И тази година част от силите бяха съсредоточени в помощ на други служби. 12 са наложените санкции, акт за установяване на административно нарушение през първата седмица на септември. Проверките се осъществяват непрекъснато от кметството съвместно с органите на реда. Почти всички случаи на установени нарушения са на наредбата за обществения ред в община Стара Загора, както всяка седмица традиционно присъстват и явленията на употребата на алкохол на обществено място. За тези прояви ще бъдат глобени 5 души, заловени да пият на публични места. Другото нарушение на наредбата за обществения ред в общината е от търговец, който е решил без съответни документи да извършва търговска дейност на общинско място. В землището на Старозагорското село Оряховица той е разположил на около 150 квадратни метра фургон, пластмасов
пластмасови касетки с грозде и кантар, за да продава плодовете. Констатирано е и поредното моторно превозно средство, излязло от употреба, което е паркирано на тротуар и пречи на минувачите. Нарушението е на наредбата за обществения ред при използване на превозни средства и общи площи на територията на общината. Наложените санкции глоба с фиш на стойност 20 лева са 259, принудително преместените МПС от репатратор са 28, таксуваните на място от специалния автомобил са 33, а принудително задържаните са скоба 57. Това разкрива още седмичната справка за констатираните нарушения. Община Стара Загора отново е домакин на форум от националната кампания «Да» на българската икономика. Ще се проведе в петък в зала Славейков. Целта на форума е да бъдат представени както мерките, така и стратегията в дългосрочен план за изваждането на България от демографския проблем, с чието последствия се сблъскваме днес. Ще бъдат обсъдени всички направени предложения по линия на репродуктивното здраве, засилената профилактика, обезщетенията за майчинство и други. България лекарите все още е необходимо не само да лекуват, но и да просвещават. Какво се крият за тези думи на един от най-известните медици в сферата на съдова хирургия, професор доктор Димитър Петков? Богат професионален път, много награди, посвещение и енергия стоят за този професионализъм. Професорът, който от 2008 година работи в болница Тракия, е гост в предаването сутрин с нас. Вижте го. Атеросклерозата е бич номер едно. Това е заболяването с най-висока смъртност в света, наравно с онкологичните заболявания. Много висок е процента на диабетиците в България. Влияе ли социалния статус на тези заболявания и как тук се разбира това? Повишаването на стандарта на живот в България много често се свързва с по-добро хранене, всъщност по-обилно хранене, по-добро може би. Глукомия също така се развива, да. И оттам насетне рисковите фактори за развитие на атеросклерозата, всъщност е едно също прекомерната употреба на различни местни продукти. Може ли човек да предотврати това също, с коя е ролята на профилактиката? Профилактиката винаги е най-важната част от всичко, независимо, че при нас има какво още да се желае. Първо, трябва да се научим да живеем с нашите заболявания, както обичам да казвам. Второ, трябва какво значи това? Моля ви да кажете. Да, да ги уважаваме, както казвам шеговито, за да може да живеем в разбирателство с тях. Тоест, да правим това, което трябва, те да се поддържат в една хронична форма и да не влияят на качеството ни на живот. Как става това? Естествено, чрез диета, движение, спазване на правила, контрол на кръвното налягане, контрол на холестерола, контрол на кръвната захар периодично днес. Съществуват и прекрасни програми, които всеки би могъл да отиде при джипито си и да направи тия прегледи, които му се полагат годишни, да се установят тия неща. Ако има някакви проблеми, да бъдат съответно взети мерки, било то медикаментозно, било в промяната на начина на живот. И другото, което е изключително важно и тук бих искал да отговоря, няма нищо страшно човек да пие хапчета, така наречените в кавички. Напротив, те ни дават свободата да живеем с едно нормално качество на живот, без да изпитваме проблеми от осложненията, които ни очакват. Популярните съвети – повече движение, нормално хранене, контрол на кръвната захар и кръвното налягане. Цигарите категорично влияят негативно за развитието на съдовите заболявания. Съм свидетел на точно промяната в диагностиката, в лечението на тези съдови заболявания и разбира се, най-вече на тяхната промяна, защото докато да речем преди около 20 години атеросклерозата протичаше по един начин, днес определено има нови характеристики, които правят лечението и в някои отношения по-трудно, но от друга страна наличието на новите технологии, с които разполагаме и възможности, пък улесняват лечението и то създава една илюзия в пациентите, че става много лесно, особено когато говорим за ендоваскуларното лечение или както е по-известно като безкръвно лечение на съдовите заболявания. Защо е лесно? Защото като цяло има един огромен набор от високи технологии, които всъщност обслужват извършването на тези процедури. Има уникални устройства, уникални апарати, в които е инвестирана огромно енергия, човешка, познание. И всичко това прави много лесно като чили за пациента да бъде лекуван през една малка дупчица в кожата или чрез един малък съдов достъп на определено място в човешкото тяло, през което всички тези устройства да влязат в кръвоносните съдове, да разширят запушванията или да сложат необходимите устройства и след това болният на другия ден или на последващия ден да се отиде вкъщи.
и да остане впечатлението, че всичко е много лесно, което за него е прекрасно. Ние също се радваме, че за нас вече е по-лесно, но също самите процедури изискват много голяма техника, огромни познания, организация, планиране. България всички разчитат на лекарите и са доста безотговорни към здравето си все още. Лекарите тук все още трябва не само да лекуват, но и да просвещават, казва професорът. Най-важната титла за мен е, че съм съдов хирург. Лечебната дейност и преподавателската са еднакво вдъхновяващи за доктора. Има ли промяна в нагласите и на студентите? Категорично има промяна. Все повече, по-голяма част от студентите желаят да учат. Желаят да научават новите неща, желаят да ги прилагат, желаят да работят медицина. Като тук бих искал да обърна внимание, че това, което е голям проблем и едва ли ще кажа нещо ново, е изключително малкият брой медицински сестри, които работят в системата. Вие сигурно също имате този голям проблем? Всички имат този проблем. Да. Активно се работи, тук нали, мога смело да заявя, Тракийския университет обучава изключително голям брой медицински сестри, които непрекъснато излизат след като завършат и започват работа, но пак казвам, има още изключително голям дисбаланс. А къде отиват? Защо ги няма? Ами една от причините е, че не е достатъчна мотивацията да работят. Смисъл такъв. Имат мотивация да учат това, но нямат мотивация да го работят. Да, те имат и желание да го работят, но при положение, че трябва да работиш 24 часа, 365 дни в годината, нали, да извършваш безкрайно отговорни манипулации и в края на краища нито имаш социален статут, на едно уважение, каквото в миналото всички знаем, са имали към лекаря, към сестрата и към други, към учителя и едновременно с това да не получаваш и адекватно заплащане, ето това е един сериозен проблем, който демотивира хората. Цялото интервю с професор Петков гледайте в сайта на телевизия Загора. От 9 до 17 септември Държавна опера Стара Загора организира за 12-ти пореден път международен майсторски клас по оперно дирижиране. Организацията и провеждането на майсторски класове на изтъкнати певци, музиканти и балет майстори е неизменна част от репертуарната политика на театъра. Ръководител на майсторския клас е професор Ивайло Кринчев, главен диригент на Държавна опера Стара Загора. Той ще работи с талантливите музиканти и ще ги подготви за техния професионален дебют в три оперни заглавия от репертуара на Старозагорската опера. Диригентите ще имат своите индивидуални и групови занимания с майстор Кринчев, ще участват активно и пълноценно в целия репетиционен план на един спектакъл. Репетиции с хор и оркестър, с солистите, седящи репетиции, генерални репетиции и ще се редуват на пулта по време на представлението на съответния спектакъл пред публика. В програмата на курса са включени оперите «Любовен еликсир» на 12 септември и «Палячи и селска чест» на 17 септември. И накрая пътуващото издание на фестивала за улични изкуства в Стара Загора ще бъде на 20 и 21 септември. Зрителите ще се забавляват с цирк, куклен театър, клоунада, кокили и огнено изкуство в парк Артилерийски. Така се разделяме повече на сайта ни. Приятна и спокойна вечер!